Здравейте хора, в едно новина, на която днес пак ще играме на Minecraft. Казах ти миналото видео, сте мерили на компютъра, но не, защото трябва да ви покажа нещо. Така, командата за команда блока. Аз си го имам, просто трябва да напишете. На компютъра става по-лесно, защото съм го пробвал. Виждате в къде е писано и на компютъра, може да на вас, ако играете на компютъра, може да ви е друго, защото аз знам, защото нали аз имам компютър. И пишете. Първо, разбира се, ако сте на компютър, натискате бъто, там където е накрая с малката чертичка, но трябва да сте на английски. Аз съм го правил, защото нали си имам компютър. Чакате тази чертичка, но на компютъра е по-друго. И пишете. Кво беше? А, да. Пишете вашето си име. И просто пишете. Сте го написали. Аз вече го имам. Правите така. На мен в момента ми не очаква. Пред това воден бос. И да, та команда става само когато нямате команден блок. И за да си напишете командата за бариерата, сега ще си махна бариерата. Сега още ми остава. И пишете. Гив. Вашето си име пак. В Майнкрафт. Това е моето име, вашето ще го пишете. Ако сте на компютър е по-различно, защото имате клавиатура, аз имам компютър, но не снимам на него нарочно. И пишете. Ще напиша името. Пише. Плюс тук. Там ще го сложим. Остават ни 5998.
Та команда не я пишете в командния блок. Идете тук. И пишете. Правите такава четичка, ако сте на компютър и по-лежа от Асубмил. И пишете. Гив. Вашето име. И пишете. И ви дава бариера, която като не я държите, не се вижда. И не може да минават, и не може да минават. Ще сложа линк за нея. Така да си я напишете в описанието. Сложа линк, иначе това не е. Това го няма никакъв в командите, а трябва да пишеш команди аз. И малко съм такъв болен, защото съм такъв. И ми да, нали аз харесал, защото ще видим когато играме на компютъра. Чао.